В емисията ще видите. Екипът на РН канал 0 предаде помощите, събрани за пострадалите в опожареното село Воден. Община Камено реши, продължава усилията за развитието на крепостта Русо Кастро. Фотоизложба и авторски филм за пътешествието си до африканските острови представи Стефан Диомов. Добър вечер на 2 август. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Екипът на РН канал 0 предаде помощите, събрани за пострадалите в опожареното село Воден. Благодарим на хората, които се включиха в акцията ни и предадоха вещи и храни, които ще бъдат разпределени на нуждаещите се. Повечето от фургоните, които бяха предоставени на хората, останали без дом, вече са приведени в добър вид за ползване, видя нашият екип на място. Продължава оборудването на фургоните с необходими уреди и климатици. Те са осигурени за най-тежко засегнатите от пожарите в крайграничната община Болярово. До момента са поставени 18 жилищни контейнера в селата Воден и Крайново. Започна и разпределението на помощите, събрани от цялата страна, за пострадалите от пожарите в Воден. Получихме много помощи от цяла България. Се стекоха хора. Доказахме се като българи, и то сърцати българи. Всеки помага с каквото може. Получихме много дрехи, много храна, вода, посуда, санитарна стока, бяла техника, нали, втора употреба. Има и нови микровълнови печки, прахосмукачки. На този етап предполагаме, че хората ще имат вече нужда само от парички, защото фургоните са много малки, те са селски хора, искат нещо, нали, да си направят така в страни на фургона. А фургона предполагам, че ще бъде временно, нали, за живеене, защото на този етап не се получават нещата. Всички са настанени в фургони. Фургоните са оборудвани с легла, с бяла техника. Вече имат ел-инсталацията и ВИК-то, нали, са готови. На този етап само от финанси. Поне ние така го виждаме, като има обявена банкова сметка, дарителска банкова сметка към община Болярово. Ние сме към община Болярово, нали, област Ямбол. Разбрах, че има доста парички приведени по сметката. Вече за разпределянето, нали, ръководството, общинското ръководство и местното ще имат грижата. Не във всички фургони в момента живеят пострадали от пожарите. В част от тях живеят семейства, други в момента са необитаеми, хората са настанени при близки и роднини. В момента фургоните се обзавеждат с бяла и черна техника, поставят се климатици, като се монтират изцяло на земята. Няма как да бъдат монтирани на самия фургон, което затруднява допълнително процеса. Служители на Агенцията социално подпомагане приемаха заявления на място от жители на селата Воден, Крайново и Горска поляна, чието къщи са пострадали, но не са основни жилища. По предварителни списъци те са около 40. Служебното правителство прие решение да предложи на Народното събрание да ратифицира меморандум за разбирателство между България и Турция относно презгранични операции за охрана на въздушното пространство, съобщи Министерския съвет. Република България е подписала меморандум за разбирателство и провежда такива презгранични операции по охрана на въздушното пространство с изтребители на Румъния и Гърция, пише в мотивите на кабинета Главчев. Република България изпълнява задачи по носене на дежурство в мирно време в рамките на интегрираната система на НАТО за противовъздушни и противоракетна отбрана, съгласно изискванията на регламентиращите нормативни документи на НАТО.
Община Камено продължава усилията за развитието на крепостта Русокастро. На редовната си сесия общинските съветници подкрепиха докладните на кмета Желю Вардунски, касащи продължаването на усилията за развитие на крепостта Русокастро чрез три нови проекта. Тези инициативи имат за цел да подобрят инфраструктурата и да привлекат повече туристи към историческото място. Проектите, финансирани по програма Интеррег за трансгранично сътрудничество между България и Турция, включват изграждане на соларни системи и създаване на съвместен туристически продукт. Местният парламент в Камено одобри докладната, която ще даде възможност на Народно читалище Съзнание 2009 село Русокастро да кандидатства с проектното предложение Русокастро – поглед в историята за финансиране по програма Културно наследство и Национален фонд Култура. Проектът има за цел да създаде постоянна експозиция в село Русокастро, която ще представя богатата история на едноименната местност с особен акцент върху средновековната крепост Русокастро. В момента сме одобрени и за двата проекта. Единият е фотоволтаичен парк 50 кВт под крепостта, който много ще улесни, защото ако бяхме решили да ние както проектирахме да докарваме ток до там от EVN, беше много сложна и скъпа операция. Затова това нещо много осветяваме крепостта, доставяме ток до крепостта и това нещо много улеснява бъдещите ни действия в развитието на крепостта. Има вече определено място? Има определено място. Едната е даже и за кабели, които да минават през общински имоти и да се качат и до крепостта да бъде осветена. Те са три докладни. Едната е, че вече Общински съвет одобрява да кандидатстваме и да изпълним програмата. Другата е за преминаване на кабели по общински терени. Експозицията в Русокастро ще включва културното наследство на крепостта и артефакти, както и обичаите и традициите на община Камено. Тя ще бъде разделена на историческа и етнографска част, предоставяйки задълбочен поглед към развитието на района през вековете и ще служи като отправна точка за туристите преди или след посещението на крепостта. Общата стойност на този проект е 49 060 лева от Национален фонд Култура и 10 000 лева от собствени средства на община Камено. Консервация и реставрация на част от всички разкрития, които се направиха от археолозите, защото продължаваме да ги държим в така, да разчитаме само на природата. Те са доста стари, и мазилки и ще почват да се разпадат. Плюс това трябва малко да ги повдигнем, за да покажем много по-ясно да се вижда какво е представлявала крепостта. С изпълнението на двата проекта по трансгранично сътрудничество се очаква да се улесни достъпа до крепостта и да се създадат нови възможности за културно и историческо образование на посетителите. Те включват реставрация и консервация на съществуващите структури, както и изграждане на нови съоръжения за посетители, информационни центрове, пътеки и места за отдих. Освен това, ще бъдат организирани различни събития и активности, които да популяризират крепостта и да привлекат повече туристи. Тези инициативи са част от по-широката стратегия на община Камено за развитие на туризма и културното наследство. Проучване за ЛГБТ на гласите сред българските ученици започва фондация, подкрепена от чужди посолства, фармацевтични компании, както и от Национален фонд Култура, чийто управителен съвет се ръководи от министъра на културата. Въпросите на проучването са публикувани в интернет страницата на Single Step. От фондацията питат учениците какъв пол се определят и какви проблеми имат в училище заради различната си сексуална ориентация. От фондацията ги питат как се отнасят с учениците и учителите им към тях, къде се чувстват несигурни в училище, като се изброяват като възможни отговори, например туалетната и съблекалнята.
Създадохме фондация Single Step, за да помогнем на младите ЛГБТ хора в България да преминат през трудностите, които ги съпътстват ежедневно, да бъдат свободни, да не ги е страх и да усещат, че са част от общността. Горди сме, че помогнахме на мнозина не само да приемат себе си, но и да имат силата да мечтаят. И разбира се, да не са сами по пътя си, представят се от фондацията. Фондацията посочва в годишния си финансов отчет за 2022 година, че има приход от 250 000 лева. Сред посочените спонсори и партньори са посолствата на САЩ, Великобритания, Франция, Фондация Америка за България, Националната мрежа за децата, Национален фонд Култура, Американската фармацевтична компания Gilead, Unicredit и други. Новината предизвика вълна от коментари в социалните мрежи. Национално проучване за нагласите към ЛГБТ и учениците в българските училища се провежда без съгласието на родителите чрез свободно публикувана в интернет анкета, като в рекламите е даден баркод за сканиране. На практика всяко дете с телефон може да я направи без знанието и разрешението на родителите си, е един от коментарите. В член 14 на Конституцията на Република България е записано: семейството, майчинството и децата са под закрилата на държавата и обществото. Фотоизложба и авторски филм за пътешествието си до африканските острови представи композиторът Стефан Диомов, Бургас. Експозициите са с заглавие "Там някъде на юг" и бяха открити с нощи до културен център Морско казино. В тях той разказва за своите впечатления от пътуването си. Изложбата на Стефан Диомов включва общо 24 фотографии от различни локации в африканските острови, оказали силно въздействие върху маестрото. От общината посочиха, че това е 10-та експозиция на композитора в Бургас и страната. На открита сцена Охлюва беше излъчен и авторският филм с времетраяне 24 минути. В него Стефан Диомов нагледно представя впечатляващи кадри от своето пътешествие и разказва любопитни подробности за южните острови. Ние пътешестваме чрез неговата музика, пътешестваме чрез неговите фотографии, пътешестваме чрез неговите филми, пътешестваме чрез неговата книга, пътешестваме надалеч, но пътешестваме и към себе си. Това е онзи човек, който, работейки в всички възможни изкуства, с необятна енергия в рамките на тази година, той успя да създаде мюзикъла "Здравей, как си, приятелю", да организира невероятен концерт. Онзи ден беше жури на Бургас и морето, но междувременно той успя да посети остров Маврици и Сейшелите, остров Редемшън и Мадагаскар, откъдето той ни е донесъл невероятни, вдъхновяващи изображение, като всяка една от неговите снимки говори колкото хиляди страници. Продължавам да търся красивите и неотразими райски места по нашата земя, споделя композиторът, който вече е и професионален фотограф. В момента маестрото обмисля планове за следващото си пътешествие. На откриването специален рецитал с песни на маестрото изпълниха младите артисти от вокална група "Изгревчета" към Народно читалище "Изгрев 1909". Експозицията с фотографии ще може да бъде видяна до 31 август на алеята до културен център Морско казино. И сега нещо любопитно от астрологията. Август поставя доста предизвикателства пред нас. Главното действащо лице е ретроградният Меркурий, но като цяло той не е толкова зловреден. Широко разпространен термин е и като демонизиран, а астролозите препоръчват, че фазите на ретрограден Меркурий са просто периоди, през които трябва да забавим ход.
Разбира се, животът продължава и при ретрограден Меркурий. И само можем да се опитаме да спазваме някои правила, за да избегнем неприятности. Ето три основни дейности, които не бива да се правят на ретрограден Меркурий. Не се подписват важни договори. Не се стартират важни проекти или нов бизнес. Не се правят големи покупки, имоти или техника. За всичко останало има индивидуален подход. Има много примери за хора, които са започвали работа на ново място по време на ретрограден Меркурий. Дори този период да е кратък, е всъщност много важен етап от развитието на човек в кариерата му. Това време му е нужно, за да ревизира целите си и да направи равносметка какво всъщност иска да постигне в работен план. Вселената е мъдра и когато някои събития се случват на ретроградна фаза, то означава, че е нужно да се огледаме, да помислим и да се променим. Меркурий ще остане ретрограден от 5 до 29 август в знаците Дева и Лъв. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.